Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как аз поливам полските домати с бензинова водна помпа 2 цола. Марката е Райдер. Вече втора година нямам никакви проблеми. Цял сезон. Да се надяваме и втория сезон, който ще бъде сега, няма да има никакви аварии. Всяка година на края на сезона обслужвам масло, запалителна свещ и кабел. Защото една година и прегаря и почва вече да дава леки прекъсвания. Затова си го правя на края на сезона. Сменям всичко и после цяла година да нямам никакви проблеми. Пали от първия път. Ето виждате, това е кран, с който вкарвам препарати или естествени торове, за който ще направя друг клип, как правя тор от птича тор, концентрат, и след това го разреждам в този бидон. Направил съм си кран, с който да пълня самия бидон за улеснение. Сега тръгваме по трасето да ви покажа доматите. Ето го и филтъра. Задължително един филтър. А долу на смукатела също слагам двойна мрежа, защото водата носи много финни частици и песъченки и много бързо запушва капковото. Тук съм сложил още един кран с маркуч, който в бъдеще ще бъде чешма. Да има някакви удобства. Както виждате, майката с доматите е някъде около 16 метра, 18. Редовете с капковото са 16 по 70 метра. Втора година ги правя на 70 метра, защото след 70 метра губи налагане. Аз поливам с минимум на помпата, с минимум газ. Така пестиме енергия, бензин и поливаме повече време. Няма смисъл по-дълги редове, повече газ. Това е излишно, според мен. Това е най-добрият вариант. Ще ви покажа другото трасе, който също е с кран и води до другата престава, която също е 70 метра. Също поливам не с минимум газ, близо до средно. Миналата година пробвах да поливам цялото место, което е някъде около 150 метра, може повече, и не ми се получи. Нито с минимум газ, нито с максимум. Просто водата не стигаше до края и прецених, че това е най-добрият вариант. Да го разделя на две престави. С минимум газ поливам някъде 3-4 часа. Разбира се, първо едната престава 2 часа и после другата. И нямам никакви проблеми. Това са доматките.
Вече съм ги насадил. Нямах време да ви снимам как точно става, защото малко бяхме изпуснали нивата. Ще покажа отдолу клипа как беше с трева и нямаше време. И скоро време трябва да правиме конструкция. Доматите ще са на конструкция на тело. Ще видите как става. Ще направя клип. Чао за сега.